И така изборите свършиха, но с това някак си се връщаме в изходна позиция с основния въпрос дали ще има редовно правителство и кога. В студиото на Събуди се вече е Майя Манолова на тези избори. Тя беше част от обединението Левицата, но пък те останаха под 4%-ната бариера. Здравейте, госпожо Манолова, за равносметката на вота и какво ще се случва тук нататък, ще си говорим. Кажете ми, когато отидохте да гласувате, казахте, че го правите за обединение на лявото, но като че ли на тези избори не видяхме нито силно, нито обединено ляво или бъркам? Не очаквахме, честно казано, бърз резултат. Затова и резултатът ни, който не е добър, може би беше очакван, тъй като Левицата се създаде буквално една седмица преди предизборната кампания и за толкова кратко време, макар да сме разпознаваеми лица, хората не успяха да научат бранда, да стане той разпознаваем и да съберем достатъчно гласове. Като провал ли го отчитате обаче? Ами, пак казвам, това са резултатите, така прецениха хората. За следващи избори, тъй като ние не се създадохме конкретно за тези избори, това не е спорадично усилие. Нашият хоризонт е наистина обединение на Левицата, което ще продължи да се случва и през следващи избори, защото това е моделът. Левицата, в която се включиха много леви партии, граждански организации, леви интелектуалци, граждански активисти. Това е начинът наистина за силна левица, защото без нея виждаме, че държавата буксува от това, което се случва сега в парламента. Но пък нямаше обединение такова, каквото чухме призив от госпожа Нинова да се влеете в редиците на БСП. Тя по-скоро даже ви видя като гъба двойник и като коалиция, която се е появила на тези избори, за да провали БСП. Нека да чуем какво каза тя, след което да чуем и вашия коментар. През цялото време се внушаваше, че БСП е приключила като партия. Е, плана за убийството на БСП този път се провали. Планирано, организирано, подплатено с много финанси, с подкрепата на служебния кабинет. На много места областни управители, назначени от президента Радев, работеха за Левицата. Бяха използвани държавни служители. Натиск върху хората от БСП да напускат БСП и да се присъединяват към Левицата. Е, и какъв е резултатът от това? Левицата е под черта, а БСП успя да съхрани досегашния си резултат. Наиграхте се, каквото можахте, навредихте. Отново подновяваме поканата. Върнете се в БСП. Вие с усмивка го приемате, но кажете ми, наиграхте ли се наистина или имаше ли такъв план за разрушаване на БСП? Докато загуби 700 000 гласа, защото преди 5 години БСП имаше 950 000 гласоподаватели, сега са 220 000. Докато губеше тези 700 000, Нинова си посочваше различни оправдания и различни врагове. Това бяха COVID, вътрешната опозиция, хартиената бюлетина. Не е важно кого тя нарочва за свой враг. Важно е, че наистина БСП губи доверие. И това самодоволство от тези 8% наистина е смайващо. В случая не можем да говорим за опит за убийство, а по-скоро за самоубийство от страна на лидера на една партия, която допреди няколко години беше първа и втора политическа сила. Беше водеща политическа сила. Сега е пета сила. Какво смята да направи тя с тези 8% на есен по време на местните избори? Лявото няма да има кметове. Това фрустриране, това фиксиране срещу Левицата всъщност обижда не нас, обижда близо 60 000 леви избиратели, които да, не биха гласували за БСП, но това са леви хора. Вместо да се опита да ги спечели, тя ги обижда. Изобщо страхотно поведение за един политически лидер. Криза ли обаче според вас лявото в България, защото единствено БСП влиза там, от друга страна и вие не успяхте да преминете бариерата? Да, успяхме, защото това наистина нямахме технологично време да станем достатъчно разпознаваеми, но ако имаше силно ляво, държавата в момента нямаше да буксува и да сме изправени пред ситуация, която да преповтаря и да
преповтаря ситуацията преди месеци, преди предишните избори. Да, но все така виждаме ситуация, при която десните сили взимат повече гласове. Виждаме едни възраждане, които увеличават страшно много. И това е тревожното. И това е тревожното. Има мнозинство, което определено е провоенно, което няма никакви скрупули да вкара България във война. Аз съм сигурна какви ще бъдат първите проекти за решения в парламента. Със сигурност отново ще се занимават с Украина, с износа на оръжие и с собствените си проблеми на партиите, които сега са в парламента и тотално ще забравят за своите избиратели. Реално ние ги слушахме до преди месец как са готови да управляват, как имат план, как ако спечелят изборите, ще решат проблемите на българската държава, но сега първите две сили, двете десни, двете страни на една и съща монета са просто като парализирани. Те са в ступор, в ситуация като онези каубойски филми, който пръв мигне, ще бъде застрелян. Който пръв мигне, ще загуби. В тази ситуация, според вас, кой държи ключа? Не печели. Кой държи ключа за сформиране на правителство? Двете първи политически сили, които обясняваха, че имат план, че знаят как, че могат да управляват. Ако наистина не могат да го направят, тогава да не се занимават с политика. Хората ги избраха не в конкурс за красота, а за това да поемат отговорност за излизането на България от кризите. Но в момента виждаме, че те отново ще се занимават с своите си партийни проблеми. Със сигурност ги е страх да кажат истината на своите избиратели. Може би смятат и, че не е много, че не е особено прилично коалициите, които евентуално ще се опитат да сглобяват пред хората, които са им се доверили, но от това големият губещ ще са българските граждани. Те пак ще си получават огромните депутатски заплати, пак ще си получават партийните субсидии, но нито ще приемат управление... законите за плана за възстановяване и устойчивост, нито бюджета, нито ще решат някои от проблемите на българските граждани. Като казахте бюджета, може ли да се окаже така основа за формиране на правителство, да стане заложник за формиране на едно правителство, защото господин Борисов създаде усещането, че отваря широко вратите към разговори с всички партии? Когато Борисов каже не са важни местните избори, това означава, че вече се е заел с тяхната подготовка, защото той има три проблема, които си имат имена. Това са София, Пловдив и Русе. И със сигурност представянето на местните избори, бъдещите кметове и общински съветници на Борисов са му по-важни от неговите избиратели. За съжаление, така е и с останалите партии. Най-голямата грижа на Продължаваме промяната Демократична България е дали няма да се разцепят или някой да им разцепи парламентарната група, а при БСП отново бъдещето и настаняването на лидерката на някой удобен пост в изпълнителната власт е по-важен от интересите на левите избиратели. Как си обяснявате това мълчание? Много са пестеливи в коментарите си партиите в момента. Това води ли на мисълта, че не знаят какво да правят или че няма да има кабинет? Това означава две неща, когато не смеят да кажат истината на своите избиратели или че се страхуват и че тя не е особено лицеприятна или че има какво да крият. Чухме и Продължаваме промяната с Демократична България, които заявиха, че ще правят правителство с втория мандат, но не чухме откъде ще получат подкрепа за това правителство. Може би спасителният план е едно маскирано като техническо правителство с министри аватари, които да имат подкрепата на задкулисието или на някой от другите партии, но наистина в пленарна зала ще се види кой как е гласувал за това правителство. В крайна сметка, честното и почтено поведение е да излязат и да кажат цялата истина на своите избиратели, защото хората от друга страна наистина искат правителство. И служебното правителство се очертава като най-стабилното такова. Утре те ще прехвърлят парламентарните партии цялата отговорност и на Радев, и на служебното му правителство, и след това отново ще говорят, че той бил злоупотребявал с изпълнителната власт. Ами направете правителство. Проявете смелост. Не правете заложник българската държава и гражданите на вашите тесни партийни интереси, които са свързани с предстоящите местни избори. Това е по-важно за всеки един от тях. Хората ще имат търпение според вас? Защото виждаме на последните избори
избирателната активност е що-годе устойчива около 40%, но пък тройно се е отвоил броя на хората, които не подкрепят никого. Ами, когато двете основни политически партии, първата и втората, се страхуват да поемат отговорност и се държат като ощипани моми, без да смеят да предприемат следващата стъпка, застивайки в ступор пред предстоящите местни избори, тогава естествено, че техните избиратели ще останат разочаровани. Всъщност ситуацията е такава, каквато беше през есента. Нищо от важните проблеми на българските граждани няма да бъде решено. А ние видяхме сега и с раздаването на великденските надбавки, от които отново получиха само най-най-най бедните, че 1 милион и 2000 български пенсионери живеят под линията на бедност. Още 1 милион работещи бедни са около линията на бедност. Тоест, бедността и мизерията, липсата на перспектива, до която и четворната коалиция, и преди това 12 години Борисов докараха българските граждани, наистина е ужасяваща. И вместо да се заемат с решаването на тези въпроси, те си правят тънки партийни сметки, колко кметове и съвет ще имат най-сън. Че местния вод в момента е много по-важен. Те се правят, че правят правителство. При тази за тях е по-важно колко кметове ще имат, от това дали хората ще имат какво да сложат на трапезата си и ще имат ли българските общини пари, болниците, детските заведения, социалните институции. Ще има ли правителство, вашата прогноза, финално изречение? Партиите се правят, че правят правителство. Те за пореден път големите партии предават своите избиратели и това ще бъде поредно разочарование за българския народ. От друга страна, сега на фона на тази безпомощност на основните партии става кристално ясно, че България има нужда от силно ляво. Без силно ляво държавата наистина буксува и е заплашена от счупване. Има нужда от смели, отговорни политици, които могат да носят отговорност, които не се страхуват, които ще кажат истината, а няма да се крият зад измислени и зад министри. Следващите дни със сигурност ще бъдат много интересни и ще ни дадат сигнали за това какво ще се случва в държавата. Благодаря ви, че бяхте наш.